Заповядайте. Уважаеми господин Карадайъ, уважаеми представители на Движението за права и свободи, добре дошли в президентската институция. Знаете, че започваме консултации за съставяне на правителство в предизвикателен за нашата страна момент. Няма да изброявам всички кризи, към които днес е добавена още една – политическата криза. Вие стоите близо до вашите избиратели, знаете техните тревоги от растящите цени, от продължаващата война, от цялата неизвестност, която внасят тези кризи и от факта, че те не могат да бъдат решавани нито по-отделно, нито само от една политическа сила. Знаете също колко е важна отговорността на политическите лидери, на политическите партии за решенията, които се вземат, за необходимите усилия на институциите, така че да се работи в интерес на всички български граждани, както в национален, така и в международен контекст. България е член на важни съюзи, очаква още по-голяма подкрепа в рамките на тези съюзи, очаква институциите българските да работят така, че да използваме всяка възможност от нашето членство, както да отстояваме своите национални интереси, така и да не допускаме България да остава в периферията на Европа, да привличаме много повече инвестиции. Заповядайте, госпожо вице-президент. А това означава да имаме много по-амбициозна, единна, последователна външна политика. Важно е също така позицията на всяка една партия и политическият опит, който натрупа Движението за права и свободи през годините на прехода, означава и много висока отговорност към избирателите. Отговорното отношение на вашето движение към етническия мир по времето на прехода е факт. Факт е, че в кризисни моменти вие винаги сте апелирали за диалог, но България очаква последователни усилия от всички политически партии в борбата с корупцията и установяването на върховенството на закона. И аз се надявам, че вашата партия осъзнава високият залог на това предизвикателство и очакванията на всички избиратели, които са принципни и имат отношение към общия ни живот в нашата родина. Ето в такава обстановка започвам консултации за съставяне на правителство в рамките на сегашното Народно събрание, което означава и време, и усилия от партиите и от народните представители. В същото време очаквам отговорна работа на Народното събрание по много въпроси, които касаят осигуряване на функционирането на държавата най-малко до края на годината, а актуализацията на бюджета и пакетът закони за начало на работа по плана за възстановяване и устойчивост не търпят отлагане и аз се надявам партиите да влязат в един градивен диалог. Затова и за нашето общество е важно виждането на вашата партия и вашата оценка за състоянието на политическата обстановка в страната. Важно обществото ни да знае дали виждате вие достатъчен потенциал в това народно събрание за търсене на ново управленско мнозинство и с какви механизми това може да се получи. И изобщо как вие виждате печелившата формула за излизане от политическата криза. Заповядайте, господин Карадайъ. Благодаря ви, уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми съветници на президента, уважаеми колеги. Господин президент, вие сте прав, като изредихте, че наред с множеството кризи, които ги има в страната, днес се намираме и в политическа криза, което е естественият край на политиката, основана на лъжата и омразата.
защото тази последната коалиция от едната крайност до другата крайност не се основа на база ценности, на база политики, а се основа на база отрицание. И цялата и дейност беше основана на лъжата. Ние в Народното събрание се опитвахме да изобличаваме по различни начини лъжите, които се опитваха да ни внушават от последното управление. Изходът от политическата криза, в която се намираме, е и предпоставка за излизане и намиране на решение и на другите кризи. И тя започна. Тя започна с успешния вот на недоверие към проваленото правителство, което при всички случаи отказваше да има диалог между управляващи и опозиция в търсене на решение на кризите и проблемите на българските граждани. Но в последствие се разбра, че има отказ от диалог и вътре в управляващото мнозинство, което беше досега. По този начин не можем да намерим решение на кризите и по този начин трудно бихме управлявали в България. Нещо повече, самонарекоха се промяна и се опитаха да внушат, че нарушаването на Конституцията и законите на страната е нормална практика, ако се извършва от правилните хора. А тези, които по реда на Конституцията и законите на страната се опитваха да защитават демокрацията и върховенството на правото в България, те ги наричаха задкулисия, мафия, предатели, превратаджи. По този начин изход от кризите трудно можем да намерим, включително и от политическата криза. Ние от Движението за права и свободи мисля, че водим една последователна политика, като не веднъж сме имали възможност с вас да споделим, че основната тема на нашата национална конференция 2016 година беше възстановяването на нормалността в политиката в България, което тогава беше факт, нарушената нормалност в политическия живот на България. Естествено, тогава нашата програма имаше акцент зелена икономика, но следващата 2017 година зелената икономика ние изведохме на преден план, като приоритети. Чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия. Така ги нарекохме тогава. И от тогава до сега ние сме последователни. Доколкото за борбата с корупцията и задкулисието, категорично Движението за права и свободи е на тази плоскост, естествено и върховенство на правото. Ние сме го доказали в годините. За да има продължение, за да има решаване на проблемите на хората и изход от кризите, ние чрез диалог трябва да възстановим нормалността в българския политически живот. Ние трябва да възстановим демокрацията и върховенството на закона. Ние трябва да възстановим и държавността. Доколкото за конкретните теми за държавния бюджет, плана за възстановяване и устойчивост и оперативните програми, ние от преди повече от година и половина призовавахме, че България час по-скоро трябва да си внесе в Брюксел плана за възстановяване и устойчивост и оперативните програми, и бюджета за 2021 година трябваше да бъде съобразен с тези две теми. Пропуснахме цялата 2021 година и в момента сме пак в същата ситуация. Нямаме план за възстановяване и устойчивост, нямаме и оперативни програми. Докато ако погледнем само някои наши съседни държави, те вече преполовиха реализацията на своите програми.
ние още нямаме одобрени такива. От тази гледна точка за нас в това Народно събрание, според нас, трудно може да се намери онзи необходим диалог, който да произведе онова нужно, ценностно, хомогенно мнозинство, за да има категорично евроатлантическо управление в България. Тоест, според нас, ние трябва да се обърнем отново към избирателите, избирателите да натоварят с определена отговорност и тежест политическите партии и в следващия парламент не да влезем с омраза и отрицание, а напротив, точно обратно. В следващия парламент да влезем с нашите ценности, с нашите цели и с нашите предложения за приоритети на държавата. И по този начин да търсим в следващото Народно събрание сформиране на ценностно, хомогенно, категорично евроатлантическо управление. А наши предложения за национални приоритети към настоящия момент не е за първи път, но ние отново ще ги назовем. Евентуално, ако се възприеме от останалите политически сили, са енергийна и продоволствена сигурност и независимост. Нашата география, нашите климатични условия ни дават тази възможност да си направим в дългосрочен план такива цели и да ги постигнем. Благодаря ви. Благодаря на Мери.